Този път пратката ми от Темо не дойде с пиди, а получих съобщение, че е в улична кутия. Съобщението пише Box No. Кутията, в която са ми изпратили, също е много близко до нас, на около 200-300 метра. Ето тук има офис на Speedy, а ето там малко по-нататък, където се вижда зеленото, са кутиите. Този път пристигна за 12 дни и сега отивам да си я взема. Кутиите се намират на бензиностанция Петрол. Сега само трябва да набера пин-кода. Тара. Ето така се взема пратка от тези кутийки. Този път нещата, доколкото се сещам, са само 3, но пък ги чаках с нетърпение и сега ще ги отворим, за да видите и вие какво съм си поръчал. Нека да видим сега и какво са ми изпратили. Както мисля, че вече споменах, този път дойдоха нещата за около 12 дни. Нещо такова. Но не е проблем. Важното е да ми харесват. 3 неща са. Кое е първото? Тази красива, хубава лампа за видеозаснемане. Така, която си има и триподче към нея. Аз имам такъв същия, само че сив от Jumbo. Не са от най-стабилните, но стават. Толкова. Добре. Друго. О! Вижте какво друго има. Само гледайте. Ехе. Цветни фолиота, които да сменят цвета докато снимам. Така. Самата лампичка доста малко изглежда. Не знам дали ще върши работа. Та се маха. Невероятно. Той я направо да я пробвам. Ще сложа първо оригиналното бяло. 3, 2, 1. Сега не мога да преценя колко силно свети. Диодите се виждат между другото, но надявам се да не е голям проблем. Тази лампичка струваше към 10 лева. Доста такава една ефтина изглежда, ама тя си е ефтина. Поемаме дистанционното, намаляне. И бяло, жълто и нормално. Да видим сега как ще свети с някои от тези. Може и да става за нещо. Синичко. Съвсем лек оттенък прави на цвета. Добре, ще пробвам в някои видео. Нали затова съм я взел все пак.
прибираме, за да видим какво друго ще извадя от плика. Виждали се на камерата и пак нещо за снимане. Взех си селфи стик, който пък, не че нямам селфи стикове, сигурно имам 2-3, но този има бутонче, wireless бутонче, което от разстояние може да пуска видеята и да прави снимки. Точно за това си го взех, този модел. Иначе, сега ще го видим. Тук на картинката е показано, че се разпъва доста. Няма друго в кутията. Един кабел. Така. О, той има и лампа към него. Това е много хубаво, аз съм забравил, че има лампа. Днес явно ми върви на осветление. И ето го това, за което ви казах. Бутончето, което от разстояние ще включва видеа и ще прави снимки. Добре, как се вади? Така не става. Има едно поне 60 см има това. И самото бутонче, което не се зарежда към нищо, явно е вътре с батерия. Аз пък да не го щупя, преди съм го пробвал. Явно вътре е с батерийки, което не ми допада много, защото като се изтощят, трябва да ходя да търся батерии. Но ще го преживея някак. Това струваше 6 лева и някакви сотинки, 6-30-40. Допада ми. Следното нещо, което съм си поръчал. Какво беше то? А, да. Bluetooth колонка. Тя ги има и тук, както всички други неща, разбира се, но тук са по 30 на лева. А тази я взех за 10 кабелче. Вече имам 100 кабела сигурно. Инструкции за ползване. И самата колонка, да я видим, че ми е любопитно. F. Много симпатична изглежда. Меню, усилване, намаляне, пауза и play. Зад има за зареждане, има за SD карта и USB порт. Сега нищо не става, сигурно няма батерия. Ще я заредя. И няма, искам да я щупя. Като я заредя, ще я пробвам. И плика е празен, няма нищо друго. Този път само 3 неща си поръчах. Но пък тъкмо видеото няма да е прекалено дълго. Ето, че дойде и неговия край. Затова, ако видеото ви е харесало, ще ви помоля да ударите по един палец нагоре и да се абонирате за канала ми. Чао!